Изложбата реших да е посветя на моята 33 годишнина, затова се казва 25 юли. Да, може да се каже, че е ретроспективна по-скоро за последните 1-2 години, тъй като тогава този период беше така доста наситен с много пътувания така зад океана в Америка, затова даже и някои от картините са акцентирани от Ню Йорк. И така определено останах замислен в позитивен план за нещата, за тези два свята, които ни делят, и така се опитах да ги споделя тези емоции в цвят. Живописта за мен е абсолютно всичко и това е начина, който го открих, мога да кажа, случайно като ученик, да се изразявам най-пълно своята душа, своите мисли и може би така своя свят, който искам да е един така по-светъл, по-хубав. И мисля, че той става факт на този етап в картините ми. Темите са така, бих ги нарекал, модерни пейзажи. Те са до една степен разнолики, тъй като са така и градски пейзажи от България и от Европа. Аз се вдъхновявам от много творци, особено от така музеите, които видях в Ню Йорк, в Вашингтон. Предполагам се усеща в някои от тях някакво въздействие, някакво вдъхновение, но факта, че много хора не поглеждат вече в долния десен ъгъл, ами познават нещата, това е така достатъчно голям комплимент. За мен явно съм изградил някой стил, който аз искам обаче да го доразвивам и така да го променям. След като мина откриването, мненията, които споделиха, бяха, че витае една много положителна, позитивна атмосфера във въздуха, в очите, в изражението на хората, и така си мисля, че дори един по-тъжен човек, един по-самотен, би станал по-усмихнат.